Активирай в БНТ Нюз, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ Нюз. Мария Габриел върна изпълнен мандата на президента и представи състав на кабинета. След срещата с президента обаче стана ясно, че не е постигнато съгласие и споразумението е подписано само от Христо Иванов и Мария Габриел, а премиерът в оставка Николай Денков каза, че това е кабинет на ГЕРБ, който не е съгласуван с ППДБ. Светият синод насрочи избора на нов сливенски митрополит за 26 май, а новият български патриарх ще бъде избран на 30 юни. Израелските удари срещу град Рафа продължават въпреки международния натиск да не се провежда сухопътна офанзива там. Израелската армия проведе и мащабна операция срещу най-голямата болница в Газа. По света и у нас 18 започва. Добър вечер. Неяснотата около политическата ситуация в страната все още остава. Няма постигнато съгласие между ГЕРБ, СДС и ППДБ по споразумението и по състава на кабинета. Въпреки това Мария Габриел върна изпълнен мандат на президента Румен Радев и представи състав на проекто кабинет. След срещата с президента обаче стана ясно, че не е постигнато съгласие и споразумението е подписано само от Христо Иванов и Мария Габриел и ППДБ не са дали подкрепата си за представения състав на правителство. През деня напрежението се покачваше всеки изминал час, още повече след като се загатна, че преговорите с ППДБ са приключили без успех и че Габриел и екипът ще отидат сами с окончателното си решение при президента в 16 часа, вместо в 12, както беше заявено вчера. След връщането на мандата изпълнен, ППДБ се събраха в централата си. Сложните политически обрати на деня ще разберем сега от Вера Александрова, Деси Маркова и Виктор Борисов. Първо наживо включваме Вера Александрова. Добър ден. Ден след като получи мандата за излъчване на правителство, кандидата за премиер на ГЕРБ СДС Мария Габриел отново дойде тук на Дондуков 2 и предложи структура и състав на ново правителство. В него има 4 политически фигури от ГЕРБ. Това са Христо Гаджев, който е предложен за министър на отбраната, Росен Желязков за министър на иновациите, Ивелина Василева за министър на екологията и Жечо Станков за министър на енергетиката. След като разговаряха с президента пред медиите, Рая Назарян каза, че Христо Иванов вчера е подписал споразумението. Знаете, това е документа, който Продължаваме промяната Демократична България заедно с ГЕРБ СДС обсъждат повече от 2 седмици. Той в него има текстове както от меморандума на Продължаваме промяната Демократична България, така и от споразумението, предложено от ГЕРБ СДС. Но останалите лидери, освен Христо Иванов, останалите лидери от ППДБ не са подписали документа. Още вижте в репортажа. 28 часа след като Мария Габриел получи първия мандат, тя се върна на Дондуков 2 и представи структура и състав на правителство. В проекто кабинета Мария Габриел е премиер и министър на външните работи. Николай Денков – вице-премиер по европейските въпроси. Сред новите имена в досегашния кабинет има 4 ярки политически предложения от ГЕРБ. Министър на отбраната да е Христо Гаджев, на околната среда и водите Евелина Василева, на иновациите и растежа Росен Желязков, на енергетиката Жечо Станков. Нови имена са също. Министъра на здравеопазването Катя Панева, която е предложение на ППДБ, на електронното управление Валентин Мундров, който досега е бил заместник министър. Предлага се да запазят местата си министъра на финансите Асен Василев, на вътрешните работи Калин Стоянов, на регионалното развитие Андрей Цеков, на социалната политика Иванка Шалапатова, на правосъдието Атанас Славов, на образованието Галин Цоков. Също така местата си ще запазят министъра на културата Кръстю Кръстев, на земеделието Кирил Вътев, на транспорта Георги Гвоздейков, на икономиката Богдан Богданов, на туризма Зарица Динкова, на спорта Димитър Илиев. Мария Габриел се мотивира, че България не може да бъде изпратена на избори отново и има нужда от редовно правителство. Искам да споделя, че по време на преговорите
стана ясно, че имаме текст на споразумение, в който ние от ГЕРБ СДС и ППДБ различия по отношение на реформите в съдебната система, регулаторите, борбата с корупцията нямаме. Приоритетите на българските граждани в икономическата, социалната сфера, регионите са също толкова важни, колкото и темите свързани с съдебната система, регулаторите и борбата с корупцията. И след като казах това, се връщам на стабилността. Осъзнавам колко голяма е отговорността пред мен. Осъзнавам колко важно е за България да има стабилно правителство. Заради това връщам мандата изпълнен. Още днес ще издам указ и ще изпрати вашето предложение в Народното събрание, където вече да бъде разгледано и гласувано. Пред медиите Рая Назарян каза, че Христо Иванов е подписал споразумението. Споразумението вчера в 18 часа беше одобрено от господин Христо Иванов. След половин час, след като беше подписано вече от госпожа Габриел, останалите лидери от коалицията отказаха да го подпишат. Мария Габриел каза, че при гласуването ще разчита на всички парламентарни групи, които поставят националните интереси над всичко. Да кажа също, че вече е ясно, че президентът Румен Радев е подписал указ, с който предлага на Народното събрание да избере Мария Габриел за премиер. Благодаря за включването. След връщането на изпълнение мандат от ГЕРБ съобщиха, че споразумението е подписано само от Христо Иванов и Мария Габриел и ППДБ не са дали подкрепата си за представения състав на правителство. По-късно Николай Денков също потвърди, че представения състав на кабинета и споразумението не са съгласувани с тях. Виктор Борисов е пред централата на ППДБ. Вики, добър вечер. И така, изненадани ли са от ППДБ? Какви реакции и коментари събра до момента? Добър вечер. Изненада може би е най-конкретната дума, с която може да се опише ситуацията тук в централата на Демократична България и Продължаваме промяната. Всички се събраха на заседание тук, включително министрите, депутатите и съпредседателите на ППДБ и коментираха, че за момента не са запознати с това предложение на Мария Габриел и то не е било обсъждано за състав на Министерския съвет. Но какво заявиха още те, влизайки в сградата, изключително лаконични бяха. Нека да чуем. Това, което мога да кажа, е, че това е кабинета на ГЕРБ СДС. Не е кабинет, с който да е съгласуван с Продължаваме промяната, Демократична България, и че споразумението не е съгласувано с нас. Господин Кров, може ли да ни кажете каква ще е вашата реакция? Нека да се съберем да обсъдим, защото сме изненадани от това, което беше предприето. Не е ли обсъден този състав на министерски съвет? Съгласие за това, което направи Габриел, няма. Борисов май подхлъзна Габриел. Вие също сте в този състав? В кой състав? На проекто кабинета на Мария Габриел. Да, да. Точно толкова съм изненадан, колко ще да съм изненадан, ако не бях. Безтегловност ли е държавността у нас в тази ситуация в момента? Не вижда, че сме в сложна ситуация. Мисля, че еднозначни отговори на тези въпроси никой не може да даде. Да, сложна ситуация тук в централата на Продължаваме промяната, Демократична България. Очакваме и официален коментар в следващите часове и официално становище и позиция дали съответно коалицията ще подкрепи проекто кабинета на Мария Габриел. Благодаря, Вики, и на теб за включването. Деси Маркова, ще включим сега с още информация за това какво предстои преди съставът на кабинета, представен от Габриел, да стане действащо правителство на България. Деси, добър вечер, очаквам още информация от теб. Добър вечер. След като вече президентът е подписал указа, с който предлага на Народното събрание да избере Мария Габриел като министър-председател с този мандат на България, най-вероятно, очаквано, но не потвърдено официално, още утре в дневния наред на 49-то Народно събрание ще влезе тази точка за разглеждане. Като процедури следват прости неща. В смисъл, първо трябва да бъде гласувана като министър-председател отделно Мария Габриел.
а след това и състава на предложения от нея кабинет в втора процедура. Естествено, това, което очакваме, е бурни дебати, ако бъде внесено това предложение утре в пленарна зала. Знаете, че времето за преговори изтече, и за това аз изключвам забавяне на влизането на тази процедура по гласуване на кабинета на Мария Габриел в пленарна зала. Иначе, ако трябва да кажем от кого могат да търсят подкрепа, освен това, което самата Габриел каза на излизане пред журналисти, че ще търси от национално отговорни партии, които могат да надскочат партийните си интереси, чисто аритметично, ГЕРБ СДС естествено ще застане зад премиера, който издига. От ДПС вече в прессъобщение заявиха, както и вчера заявиха, че ще дадат подкрепа на този кабинет в името на стабилна България и че това е отговорното отношение към българските граждани, като каза, че поздравява лидерът на ГЕРБ и самата Мария Габриел за това решение да предложат състав на кабинет. Така че, ако трябва да сметнем чисто аритметично, 69 са депутатите на ГЕРБ СДС, 36 на ДПС правят 105. Трябват им още 16 до 121 гласа, за да бъде гласуван на този кабинет. А ако случайно има паднал кворум и по-малко от 121 гласа, ще стигнат, за да бъде в сила кабинета на Мария Габриел. Благодаря, Деси. От ДПС съобщиха, че подкрепят правителството, предложено от ГЕРБ СДС. Според председателя на партията Делян Певски, Борисов е постъпил отговорно и разумно. Певски казва, че свръщането на изпълнения мандат Мария Габриел и Бойко Борисов са поставили интересът на държавата над партийния и я спасяват от политическата криза и безвремието на служебните правителства. От ДПС ще подкрепят правителството, докато продължи да работи за хората и спазва обещанията си към българите. В позицията се казва още, че в парламента трябва да продължат с промените в законодателството, за да има реална съдебна реформа и битка с корупцията. Опозиционните политически партии в Народното събрание не дадоха положителна оценка за бъдещето на кабинета, след като стана ясно, че правителство е вероятно ще има. Те определиха решението като неприемливо и изразиха съмнения дали новият състав на Министерския съвет ще бъде одобрен и какво ще бъде бъдещето на управлението. ГЕРБ на практика извършиха политическо убийство. Те убиха ППДБ. На практика той разполага в момента с пълната власт, същевременно е споделя обаче формално с ППДБ. Подозирам, че сега следващото нещо, което ще се случи, тъй като тази формация вече потъва под 10%, е сега на идващите европейски избори да има много тежка преференциална битка между хората от ПП и ДБ. Те ще се самоизбият на тези избори. И не вярвам, че тази формация ще оцелее следващите 6 месеца, както не вярваме, че това правителство ще изкара най-много до есента. Ако те утре гласуват този кабинет, този неприемлив за тях кабинет, това значи поредно предателство спрямо тяхните избиратели. Може и да са се договорили да го гласуват, но и в двата варианта това е лош вариант за българските граждани. ППДБ са много разделени и това самите вие го знаете, така че може част от тях да излезат, може да няма депутати, част от депутатите да не влезат, така че да се гласува това правителство. После вероятно да се обърнат ролите, ените да се правят на опозиция, както беше досега, но всъщност всичките са в кюпа, както се казва, разпределиха порциите за пореден път. Това, което наблюдаваме, е изключителен фарс, който е унизителен за всеки един български гражданин. Това, което демонстрира двете политически сили, е пренебрежение към избирателите, подигравка с тях, прилична битка между два мафиотски класа, кой да рекетира квартала, без да питат квартала от съгласен ли. Имам въпрос, след като ИТАНА, независи от Има такъв народ, нито стане на присъдни от развалянето му, кой сега е виновен? Още теми в емисията. Новият български патриарх ще бъде избран на 30 юни, реши днес Светият Синод. Преди това на 2 юни ще има избори за делегати, а на 20 юни ще бъде определена тройката, от която ще се избира патриарх. И още. Врачанският митрополит Григорий ще бъде наместник-председател на Българската православна църква до избора на нов патриарх. В същото време една от най-силните спрягани кандидатури за патриарх, тази на пловдивския митрополит Николай Бешков,
беше оттеглена. Самият митрополит заяви, че не желае да бъде включван като кандидат за патриарх заради агресията на медии и експерти срещу него. От синода потвърдиха, че решението е окончателно, тъй като митрополит Николай писменно е заявил волята си. Още от Елиана Димитрова. По всичко изглежда, че намалява от 9 на 8 броя на митрополитите, които имат право да бъдат избрани за патриарх. Късно вчера пловдивският митрополит Николай обяви, че не желае и няма да приеме да бъде включван като кандидат за патриарх заради агресията срещу него. Той се възмути от, цитирам, медийните интриги и инсинуации около наследяването на патриаршеския престол и обяви, че се води война срещу вярата и църквата. Каза, че експерти в кавички, сред които агенти на държавна сигурност, са започнали както през 2013 отново да кадруват следващия български патриарх. Днес митрополит Киприан обясни, че решението на митрополит Николай е окончателно. Всеки има свободна воля, това е негово лично желание и негово виждане, което беше представено в заседание на Светия Синод съответно. Но ако някой го номинира по-късно, може би той да се откаже. Да се номинира, тъй като вече той се даде отвод от избора за патриаршеския престол. Всеки има свободна воля, някой поради възраст, други поради заболяване, все пак има воля. И това е окончателно, да кажа. Кое? Че митрополит Николай няма да участва в избора. Той го заяви писменно и го потвърди в Светия Синод. Митрополит Антоний пък подкрепи митрополит Николай, като каза, че го познава отдавна, бил му е викари и сега се вижда какво е направил в Пловдивската епархия с твърда вяра и любов. Той изказва това свое разочарование, което вижда в онези, които като че ли из ръцете им се използва Българската православна църква. Това са хората на държавна сигурност, които се опитаха през годините назад във времето да манипулират, да държат в своите ръце Българската православна църква и които в момента виждаме техните лица по екраните на нашите родни медии, които говорят като че ли изкарват своите страхове напред и ги вменяват на нашия народ. Едва ли не, нали, ако Пловдивският митрополит Николай стане български патриарх, църквата какво ли ще се случи с нея? Можеше да бъде подходящ, но зависи и от другите, които биха се явили. Щом е оттеглил кандидатурата си, най-вероятно го е почувствал, че така трябва да стане. Причините само той ги знае. Аз във всеки митрополит намирам, че е достоен човек. И щом се оттегля, това показва, че той е още по-достоен. Днес само за около половин час изпълно единодушие Светият Синод реши. За наместник председател на Светия Синод на Българската православна църква, Българска патриаршия, единодушно бе избран негово високо пресвещенство, врачански митрополит Григорий. А Софийска епархия кой ще управлява? Наместник председател на Светия Синод, който ще изпълнява задълженията и на Софийския митрополит. Преди 11 години след смъртта на патриарх Максим, наместник председател беше вече покойния варненски митрополит Кирил, а Софийска епархия управляваше пловдивския митрополит Николай. Тоест постът беше разделен на две. Врачанският митрополит Григорий беше избран за митрополит преди 7 години. Преди това беше викарий на патриарх Максим и игумен на Троянския манастир. Завършил е Богословския факултет на Атинския университет. Наскоро заедно с митрополит Йоан се извини, че е гласувал за спорната наредба на синода за избор на митрополити. До 4 месеца митрополит Григорий трябва да организира Църковно-народния събор, на който от трима кандидати ще се избере един. Трима митрополити не могат да бъдат избрани, защото нямат 50 години. Един няма 5 години на поста. Сливенски митрополит ще бъде избран, но той не може да бъде кандидат за патриарх, най-малкото, защото няма да има 5 години на поста. Епархийският избор ще бъде на 19 май, а митрополитите ще гласуват на 26 май. Утре Рангел Бизюрев ще бъде екстрадиран в България, съобщиха от Пловдивската прокуратура. Той беше привлечен като обвиняем за убийството на 24-годишния Митко от Цалапица, но се укриваше извън страната. Мъжът беше заловен в Дания и предстои да бъде предаден на българските съдебни власти. Рангел Бизюрев ще бъде конвоиран в България с полет през Мюнхен. Самолетът каца на летище София в 22:45. След това мъжът ще бъде отведен в столичния следствен арест, а на следващия ден ще бъде конвоиран в Пловдив. За нас е важно това, което Рангел ще изнесе като данни за това какво се е случило в нощта на 20 юли и дали е участвал само той в убийството на Митко или има и други участници, кои други хора са били там, да видим дали са разпитани те като свидетели.
В качеството му на обвиняем, Бизюрев ще има възможност да даде обяснение по разследването на убийството. По другото дело за лично укривателство срещу близнаците Борисов и Валентин Динкови, най-вероятно той ще бъде призован като свидетел. Близките на убития мъж смятат, че неговите показания могат да променят обвинението на братята. Нека чуем неговата версия. Това е което ние очакваме. Искаме да знаем кой и защо уби Митко. Въпреки че 8 месеца вече изминаха, така не сме прочели тръгнано медицинската експертиза от кой е починал. Дали е бил заровен жив, дали е бил отрепан, дали в колата е починал, можем само да гадаем. Макар и отначало започващото дело при смяна на съдията, показанията на Рангел са много нужни. Делото срещу близнаците започна на 25 ноември и вече 3 пъти беше отлагано. На 26 март ще има ново заседание с нов съдия, тъй като предишният напусна системата. Създаване на санитарна зона на украинска територия е ясна индикация, че Москва планира да разшири войната. Това коментира секретарят на украинската президентска администрация Михайло Подоляк. След победата на изборите Владимир Путин заяви, че не изключва създаването на санитарна зона на украинска територия. Какво означава предупреждението на руския президент? Биляна Бонева по темата. Не е ясно точно къде и кога Москва ще създаде санитарната зона. Но намерението на Путин е Русия да действа от територията на Украина. Не изключвам, ако бъдем принудени в един момент, когато сметнем за подходящо да създадем определена санитарна зона в сегашните територии, подчинени на режима в Киев. Да създадем зона за сигурност, която ще бъде доста трудна да се премине със средствата за унищожаване, които врагът използва, които, разбира се, са предимно чуждо производство. Санитарната зона трябва да предотврати атаки срещу Русия от украинска територия, разясни говорителят на Кремъл Дмитрий Песков. През последните седмици зачастиха украинските нападания срещу Русия. Поразени бяха няколко петролни рафинерии, а в Белгородска област, която граничи с Украина, заради ракетните обстрели в понеделник и вторник, магазините, училищата и детските градини са затворени. Тези територии могат да бъдат защитени само чрез създаване на коридор, някакъв вид буферна зона, така че всяко средство, което врагът може да използва, за да ни удари, да остане извън обхвата. Според руския полковник в оставка Виктор Литовкин, санитарната зона ще влезе поне 200 км навътре в Украина. Съгласен съм да има буферна зона, но ние сме тези, които трябва да я създадем от другата страна на границата, в Белгородска и Курска област, а може би и в Краснодар. Трябва да създадем санитарна зона от поне 300 км и да разположим нашата армия там. Пред руски медии Виктор Литовкин обясни, че в санитарната зона вероятно ще попаднат Харковска, Днепропетровска, Сумска, Николаевска и Одеска област. Харков никога няма да бъде част от зона. Харков ще бъде в Украина. Дроновете, които използва украинската армия, поразяват на разстояние от около 1000 км. Ракетите, с които Украина атакува, са с максимален обсег на действие 200 км. Таурус, за които Киев настоява Запада да й предостави, имат двойно по-голям обсег. Цялото население в ивицата Газа се намира в ситуация на тежка несигурност относно снабдяването с храни, предупреди американският държавен секретар Антони Блинкен преди поредната си близкоисточна обиколка. На фона на международния натиск спрямо Израел да не се провежда сухопътна офанзива в Рафа, израелските удари срещу южния град продължават. Тази нощ са били убити 14 души по данни на здравните власти в анклава. Израелската армия междувременно проведе мащабна операция срещу най-голямата болница в Газа. Стотици палестинци бягат на юг след мащабната израелска операция в болницата Ал-Шифа в Газа. Контролираните от Хамас здравни власти съобщават за десетки убити и ранени, повечето от които цивилни граждани. Дойдоха изведнъж, просто изведнъж. Нямаше съпротива, нищо. Отведоха мъжете. Израелската армия разпространи кадри, на които се виждат открити в болничните стаи пари, оръжия и експлозиви. По време на операцията арестувахме повече от 200 заподозрени терористи, които се разпитват. Ликвидирахме над 20 терористи в болничния комплекс. Израел не се отказва и от намеренията си да штурмува препълнения с бежанци южен град Рафа, въпреки призивите, включително от ключови партньори като Съединените щати, да не го прави. Лидерът на мнозинството в Сената, демократът Чак Шумър, остро разкритикува Нетаняху за войната в Газа и призова Израел да проведе нови избори. Премиерът Нетаняху разговаря
вчера по телефона с президента Байден за първи път от месец. Обсъдихме последното развитие около войната, включително ангажимента на Израел да постигне военните си цели, елиминиране на Хамас, освобождаване на всички заложници и гарантиране, че Газа никога повече няма да представлява заплаха за Израел, като същевременно предоставяме необходимата хуманитарна помощ, която ще помогне за постигането на тези цели. Нетаняху се е съгласил да изпрати екип във Вашингтон, който да обсъди с администрацията на Байден плановете си за Рафа. Американският президент е заявил, че операция там ще бъде грешка. Повече от 1 милион души са намерили убежище в Рафа. Те са бягали от град Газа към Хан Юнис и накрая в Рафа. Няма къде да отидат. Преди поредната си близкоисточна обиколка, държавният секретар Антони Блинкен изрази надежда да бъде договорено примирие и предупреди. 100% от населението на Газа е в ситуация на сериозна хранителна несигурност. За първи път цяло едно население е класифицирано по този начин. Вчера в Доха започнаха нови преговори за прекратяване на огъня в ивицата Газа и освобождаване на заложници с участието на директора на Мосад Давид Барнея. Ще завърша емисията с новина от света на спорта. Националният ни отбор по футбол замина за Баку, където ще изиграе два контролни мача. В петък от 15 часа отборът, воден от Илиян Илиев, ще срещне Танзания, а три дни по-късно от 18 часа трикольорите се изправят срещу домакините от Азербайджан. Двата двубоя ще ви покажем в преки предавания по БНТ-3. Часове след като получи наградата за треньор номер 1 на България, Илиян Илиев замина за Баку с 26 играчи, начало с футболист номер 1 и капитана тима Кирил Десподов. Полетът на националния тим обаче закъсня с над 1 час преди да отлети за Азербайджан, заради пренареждане на багажа. Наложи се саковете да бъдат извадени от багажното отделение, за да бъдат натоварени първо металните куфери с екипировка. Първо ни се готвим за Лига на нациите, в които отборите са, нали, теоретично на едно ниво. Второ, се срещаме юни месец с противници, които са теоретично по-добре от нас, тъй като са участват на европейско първенство. И имахме предложение от силни страни, но аз го казахме с ваши колеги преди, че да изиграем една контрола, например с Франция или с Англия, ще нещо, нали, да се наредим, да пазим резултата, да направим равен или да загубим минимално и да кажем, че сме доволни, без да сме държали топката 20-30%, макар че мога да се опитаме. Така че на този етап е добре да играем с отбори, които са на нашето ниво и в Лигата на нациите трябва да сме доминиращ отбор. Се опитваме да бъдем доминиращ, затова мисля, че контролите са добри, колкото и да са екзотични да изглеждат на някой. В националния отбор няма мача, които не са важни. Всеки мач е важен, особено когато нямаш добри резултати. Смятам, че сега е така един добър момент. Така достатъчно време има треньора да поработи с отбора, да наложи някои свои идеи, макар че времето все пак е кратко. И се надявам да постигнем едни позитивни резултати. Очаквам тежки матчове, ако бъда честен. Сега видяхме, Карабак играха навънка с Леврико, занима 4-5 националната Азербайджан, справиха много добре. Танзания беше на Африка Кап, така че очаквам нелесни матчове и мисля, че съвременно вече няма лесни матчове с национален отбор. Два матча, които така може би са доста опасни, може да се каже, защото може би хората имат очаквания сега едва ли да направим гръмки победи. Аз мисля, че така след двата позитивни резултата, които постигнахме, трябва да продължим да вървим в възходяща линия. Ивайло Чочев вярва, че равенствата с Унгария и Сърбия в края на миналата година са атестат, че националният ни тим прогресира под ръководството на Илиян Илиев. Като дойде в националния отбор, как веднага се промени облика на отбора. И мисля, че така с него националният отбор има едно много добро бъдеще. Следва предаването още от деня. Довиждане! Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.